Не се напие някакъв антифриз. Ароматизатор такъв. Нещо из хорупа! След това добре ли или зле? Измил си примерно с душ гел лицето и без да искаш си сръбна малко. Да. Просто си хейтър. То вътре имаше 3 трохи бисквита. Да. На здраве! Здраве. Екс! Ако съмре, да съмре. До следващия живот! Чакам да видя дали ще оцелете. Ай-яй-яй! Направи голяма глътка, моля те. Днес ще пробваме продуктите на Лала Бер и ще ги оценим, за да видим заслужават ли си. С кое искате да почнем? Път на дамите, Никич. Това ми изглежда интересно. Добре. Шоколадчето. Шоколадче. Почваме с шоколадче, което е строубери чизкейк. Чизкейк. Ти знаеш ли какво е? Не, Или си го избра така? не знам какво е. Аз съм много разочарована от сега. Защо е? Той изглежда това това са- пакована като тия киндерите, бе? Те са киндер, да. Буквално киндер. То упаковката изглежда като киндер. На дамата първо. Добре. Значи това нещо струва 4,99. 4,99. Колко грама? Не, упаковката изглежда окей, между другото. Вътре. 100 грама. 100 грама. Добре. Добре. В премиум сегмента отиваме. Ма той по форма е... Това е киндер. То се киндерче. Киндер, но- Яко, ако тук имаше на шоколадчето Лава Бер, така че ако го гледате Анджи Студио, си направи Ето го е. Лава Бер. Ама не на самия шоколад. Ти пък. Ами, Аз не усещам. И мирише на такова. Шоколада е по-злат на киндер. Чувствам се скамнат. Между другото, вътре няма такова нещо, както е на кутийката. те винаги скъмват. Тук какво има теч? Ами аз не виждам такова нещо да има. Не, няма. Аз за това не го видях. Сега, не е лошо. Не ми харесва. Аз киндер не харесвам, пък ти харесваш. Аз харесвам киндер, да. Киндер, но с някакъв микс. Да. Ако ми го беше дал това, нямаше да позна, че ягода и чизкейк. Аз съм толкова Да, сгъдна. да. Има вкусна ягода. Има шоколадче с ягода сега. Вярно? Да. Аз не го усещам. Добре, ягодата малко е хващала, ама. Чизкейка Чизкейка- няма. Нали, но това е шоколад с ягода Да, точно. буквално шоколад се е Аз бих му дал 8. 8 от 10. Еми, Да, вкусно смисъл, е. не е лошо. Да. Изядох го. Вкусно е, реално Да, това е да. готино. Сега, нали, доста Колко са се би дал? вдъхновили хората, Да. нали, но 8 и аз му дам. 8 Да, от и аз бих 10, дала спокойно. 8. Като фен на киндер ще дам 7. Добре. Точно на този вид киндер съм много голям фен и не ми се Аре сега, разлиза. Криси, избери си пуканки, които да пробваме. Погърки. Избери си каквото искаш пуканки. Да. Да. Чакай, съм жадна. Това с какво? Манго. Уф. А те много продукти са направили. Ами, може и да имат повече, само това намерих. Кола. Уф, айде. Пуканки с кола, това е извращение вече малко. Ето, пуканки, кола. Скола. А колко грама е това пакетче? Като махнеш и въздуха. Ами, Пуканки. 60 грама е това нещо. 60 грама. Да. Вътре има около... Страна на Не производ знам, от не. САЩ. Това е от САЩ. Ей ги пуканките вътре. Мезът на карамелизираните. Ами, да, нещо такова е. Я ще взема първо. Твърдо е. Заповядай. Не, Заповядай. Баш пуканка. Не са се Криси супер не е много вкусна впечатлена. кола. На кола. Че нещо... Тия ме връщат някакви години назад по център имаше едни такова с пуканки, дето правиха, даваха с кола. Три времена си живял, бе. Аз не усещам Абе, Русе. Има някакъв дъх. Много леко. някакво неутрално ми е. Имаше едни такива, дето си ги правиш Пробваме сами. така. В началото има много лек прикус на кола. Да, точно трябва по... Реално е така се дадат пуканки, така че... Добре. Няма пробвам как се... Мисъл, но едно ми е такова, малко ми е... Нали има някакъв дъх, ама е много слабо вкусено. Много леко сладко, да. Като са Кола повече, не даже усещам. го и усетих. Като са повече не се усеща даже според Не, мен. има Много леко някакъв... се усеща се. Има някакъв дъх на кола, ама не е... И аз съм почти също нещо, обаче от готови направени. Аз бих му дал 5. 4. Не ме впечатлява. 4 аз му дам. Аз съм към 5. За сега. Колко струва? Също това е много важно. Да. Да. Пуканките са Кола. 2,99. 20. 3 лева. Ай, малък си Да. избери си продукт. Запазвам си същата цена. Ами, Дай да пинем нещо. Да, дай да пиним. Зеленото ма Кажеш, така плаше. избери си, ама Дай си. пак ще ти кажа какво да си избереш. Синьото е Blueberry. Berry Бе, Blue? бе. Berry Blue. Бери бу. Има някакви витамини. Няма такъв плод. Бери бу. Няма такова.
Това трябва да се раздруса. Как Берибу, бе? Не може да е Берибу. Буквално Берибу пише. Берибу? Аха. Това са zero sugar. В това има ли sugar? Това има ли шугър? Това има, Бери български. Кафеин фри поне. Без кофеин. Zero sugar има пише. някакви витамини. Тя има Дай го какъв е, видим, много е дай го важно видим какъв е сега. подсладителя. Аз искам да видя. Но тук това е Така. без захар. Кой другото е без После ще ги захар? атакуваме Ай, тези. другото е без Zero sugar. Я си дайте чашките сега. Шотче. Това е отвара. Ще бъда честен, толкова силно не ми харесва. Я да прочита. По принцип Притеснява ме. силите отстители в храни са много тегави. Да. Искам да видя какво има, да. Нали ще Свежо. боровинка? Или там какво е Абе, блуберите? боровинка баш аз не долага. Не боровинка, какво беше другото? Капина. Да, нещо. Да, сукралоза има. Да, О. това е нещо, което бих пил като малък. Оу, Това си е степче. това е много тежко Даже се степче. усети степчивостта на по езика се усети. Не, знаеш какво? Има вкус на ледено сокче. Да, това е точно такова някакво. Ама не, имам чувство, че имало такова ледено сокче с този вкус. Да. Не е привлекателно. много. Плюс, че не е чак толкова сладко, ако беше много сладко. Не се едно пие някакъв антифриз. Ароматизатор такъв. Малко би на лекарства, между другото, да. Да, точно. Не, се едно лекарство. За кашлица. Измил си примерно с душ гел лицето и без да искаш си сръбна малко. Да. 3,49 е това. Той съм Аз ми... бих му дал... Ай сега не е 500. чак толкова лошо, но В пак това е има някаква... надолу. 4. Не, Пия го колкото го пробвам, не бих пил. Пак Тук има нещо обаче. 3. Има някакви частици. Честно, три. Това е какво, както ли си ще... е? Честити, както със сигурност ще да е. Има такова, има плодов. Това е както с брандит. Да, има плода на както са. Той е вкус. Криси? Едно. Оценка? Едно. Никич? 3. Но, нали, обективен съм, шоколадчето добро ми хареса, това е... Да, ама не е трудно да объркаш шоколад. Ще пробваме ли направо и това? Абе, има гадни шоколади. Да. Ще хапнем шоколад. Сега аз избирам. О, той ти той избираш. има Шоколад с... Ще пробваме с такива бомбонки, дето май ще ни пукат в устата. най-съм ентусиазиран за това. Това е интересно. Защото Да, ли сте? според мен от нещата тук е най-интересно. Даже не е пълен. Защо не е пълен? Сега, по принцип, Защо има празно място? аз имам едно предложение тук, по принцип, според мен от към брандинг, нали, има логика, като ги отвориш, да не са с гръб, нали, към тебе, защото според мен ще е по-представително е така да бъдат, нали, А, защото да. изведнъж... На киндер са Те са наобратно, на да. киндер така. Да, реално, вижте само е тази малка разлика, просто предложение, господа. Е така, вижте колко по-представително някакси, защото да. иначе... Ето, съпостави тия, отвори, ако искаш тия деца... Аз даже би го направил с отваря от тук. Или, то- или най-малкото да се отваря от там, да. От тук и да са Так, я се обърнати. вижда там. Да. А пък то се отваря отзад и са обърнати. И има едно, което липсва. Което е- Едно липса. Даже реално. Даже може са да две, ако липсва. питаш ме. Трябва да са 8 барчета. 8 ли са? 2, 4, 6, 8, да. Те са 8, но не са Може на да размер. направят 10. Ето, път ще взема. Заповядайте. И това пак ли е 5 лева? Заповядайте. Да. Всичките шоколади са 4,99. От това е по-тъмен шоколад. Как такова? Това е по-тъмен Ми шоколад. не знам. С вкус на гърмящи Няма бомбони. разлика. Халюцинирам. Същото е според мен. С вкус на гърмящи бомбони, така ли? Еми, сега дали е вкус или гърмят вътре, не знам. Това е като чизкейка, просто това вече по-мина за чизкейк даже. Не, то всичко има пълнежа на Чакай, киндер, не е ли който... същото? Да, Просто с нещо хрупа вътре. по-навътре има повече. То просто отгоре е сложено леко. Нищо няма при мен. Аз имам тук При мен някакво имаше... точно. На някои места няма, при мен тук имаше. Ама те тук горната част на тия букнати. Ама те си горно Това буквално е също като това, просто Да. няма вкуса на ягода. Пука! Това вече има вкус на киндер от всякъде. При мен нищо Пука. не пукна. При мен даже не пука, просто повече хрупа. Но ти знаеш как се правят тия пуканите? Трябва да ги смучиш. Смуча го, ама. Искаш да правиш? Не. Има при мен и пукащи. Не пука. Пука, да. Да, пука. Пука, ама много бегло. Много вяло пука. Много малко, да. И Аз какво, фанах кюровото. на какво трябваше да има вкус това нещо? Мисля, Еми- вкусно е, ама си е нормален шоколад, това не е... Еми с млечен шоколад и попинг кенди. Да, ето сега попва, да. Мгм. Но някакво доста закъсняло действие. Ами, Защото предполагам шоколада някак са го... Едно време Обезврежда. имаше едни много, дето пукаха направо. Като махна Пукат, всички пукат, шоколади, пукат, като да. стане само пукащите, Да, тогава да. почва пука. Пуката, ама много... не Много пука. малко. Ми пак, Но като пак вкус не е... гадно. По-добро чувам от го. това. Като вкус... 7 бих казал.
Е, шоколадка чоколад, бе, човек. Не, Да, не, приятно шоколадче. Хубав шоколад, ама Точно. Разпукаха са. Да, при мен 100 години по-късно. 8 парченца за 5 лева и при положение, че трябва пука, пък нищо не ми пука. Повече е нещо, което бих си взел веднъж да промит до там. Аз Това ми е мнението за доста неща тук. бих дал в случай на вкус. Сега, ако трябва да уточним за парите си, бих дал по-ниска оценка, но чисто като вкус, според мен 8,5. Добре. Тоест повече ти харесва от този? Да. Добре. Ти? По-интересно и аз бих му дал 8. На мен е също, само дето пука. Да ми да, така цяло това е. Да, има нещо по-различно. Просто пукащо е. Самия шоколад е един и същ. И рано това ме разочарова и бих дала по-ниска оценка, но то пак е вкусно. Ама не е същия, не, другото имаше вкусна ягодка, това не има вкусна ягодка. Това беше млечен шоколад с пукащи води. Да. 7 ще дам. Реално е също, просто към онова има ягода. Защо го прави? Искам да си ресетна вкуса направо. Добре, кои пуканки искате да атакуваме? Тия Ще какви са? избирай, ти си наред. Попкорн. Аре, е това. Това са май с кокос. Кокос, глутен фри. Колко струва това? Колко струва това? Пак също. 3,49. Значи отиват в класа на... 2,99. Отивам в класа на тия бетър, които са много добри. Това е мазничко. Мазичко? Мазна. Я? Маза. Само Но. да покажем тук. Какво ядем? Коконът. Вътре си изглежда. Има вкус на кокос. Много са ги заляли с кокос. Това е миризма. Им пред. Много Не е... усещаш вкуса ли? Да. И аз не го усещам. Няма нищо. Ема той не може Това е да... миризма. Ти нямаш обоняние. Той няма да... Това е изцяло миризма. Към Удря- края има малко кокос. Удря кокос яко. Не, това Не е е свало. вкус. Това е свало. По-хубаво от кока-колата. Аз бих по-спорил. И на мен коколата ми харесва повече. Така че Май, Да. И на мен повече ме харесва. това е максимум 3. Не И съм аз да нещо стам мазичко. повече. Максимум 3, то Някакво. заради брандинга, защото брандинга е як. 3, 3, 3. 3, 4. 4. Значи не го харесваш повече от... Ма си спомня колко съм дала на колата. Така, Да рейтинг с факта. имаме едни пуканки, една напитка и 2 шоколада, така че Шоколад. кой шоколад искате да атакуваме? Шоколад. Ето ми изглежда много добре. Усещам, Ама че да това го ще... оставим за накрая, Добре. защото мисля, че там ще е най-хубаво. Да, и това излиза, че е Добре. най-добре, да. Дай креми Въпреки, че милк. това колко Това да с какво е? Имам чувство, че това ще е просто това, което цари Креми преди милк. малко. Просто Да. без... Крими милк. Мисля, че това ще е просто основата на другите, просто без ягодата, без пукащото. Еми, да видим. Я видим тук брандинга как е отзад. Може би Пак ще липсват две, аз гарантирам. Не, ето го, същия начин. Не, този път ме липсва само едно. Ето го, лава берчето. Заповядайте. Меси. Заповядайте и на Сега, вас. по принцип за 5 лева, за 5 лева това се води по-гурме шоколадчета, нали? Все пак така. Бих се заиграл и си направя персонализирани отделни Да, мен това малко ме на дразни. всичките, защото са, нали, кутиите са много яки, кутиите изглеждат много добре И самия отвънка. шоколад да е брандиран. Но шоколада и да не са брадирали поне тия индивидуалните паковчици и е тук, Нали... нали, Са всичките едни жълти само. да. Ако бяхме направили шоколада да има лава бер на него, топ. Просто е основата Като на ходиш в другите. този сегмент по-скъпия, трябва да се раздадеш за тия детали. Просто е основата на другите. Да. Да. Но това е най-хубавото. Да, често казвам, така най-чисто е някакси най-бейсик. Но в момента буквално Това се... си е баш киндерче. Да, това в момента буквално се сравнява с Kinder, обаче според мен Kinder има по-хубав шоколад. Човек, то мирише абсолютно на киндър. Това дали са си ги купили, извадили сте ги опаковката някакви готови и са ги ръгнали в друго. Не, прекаляваш. Разопаковали съм, сложили са друга опаковка, без да ги размажат, но да. Не, формата е различна. Да, Не съм Да. да. Киндер, ама някакви просто друго по-чип. може да се разбрали с Kinder да правят просто нещо. Това е подобно. топ, това е много вкусно. Да, това е 8 и най-хубаво. 5 бих му дал. Аз му дам 9. Какво дах на първото? 7. Той ще е 8. Аз съм с девятката тук. Това е много Че може да имаме победител тук. Това е много Окей. вкусно. Пуканки? Покънки ли останаха? Имаме още едни пуканки. И аз само да видим какво беше. това. Манго. Манго и оранж. Ужас. Манго и оранге. Оранж тапанар. Отново същите цени. Това звучи токсично. Бая, цветни изглеждат. Това
Това ако беше чедър, Изглеждат примерно. много. Сега това добре ли е или зле? Ами не знам, сега ще разберем. Но аромат, всичко пак. Чисто аромат, мангото изобщо не ми харесва. Не. Не, това е гадно манго. Това е... Аз усещам само сладкото. М. Това е. Аз като цяло не съм фен на сладките пуканки, но тия са не са Мангото особено. има вкус на развален. Да. Някакъв Много странен микс. изпардян двете. чорап такъв. Да, има някакъв странен вкус. Отново, тук Мирис. всичко е аромат. Защото аз... Не, пуканките всичките са много слаби. Пуканките всичките са много слаби, но пак не съм точния таргет аз за това. да. Сладки пуканки не обичам. Две. Да, Да, и аз. 2. Две. Ами, Има да гърди точно. шоколадче. Нали напитка или напитка накрая? Това Ами искаш викам за накрая да се отпием с Токсичното. напитка. Това е потенциалният уинър. Ако са го направили добре това, има... Ударя десятка. Cookies and cream. това има шанс да удари десятка, ако са го Така. направили като хората. Орео, киндер в едно. Чакай бе. Орео Киндер. Виж бе, то тактиката май е била такава. А ти как? И така да си вадиш. Катунг. Аха. Окей. Може би това е Ма другото е по-удобно. тактиката. Заповядайте. Да. Заповядайте. Много Да, шоколад тактика, явно. да. Заповядайте. Ту мъчи шоколад. Да. Аз ако знах, нямаше първо да си взимам шоколад. Почна да ми започне. И на мене. Стигам брънка. Може само да Абсолютно коментирам, също, много да. странно деформирано отдолу. Да, Да, не знам всичките са така. Аз на мен Как е това се просто- получава всеки път? Не знам. Много деформирано изглежда. Но това е по-добро. Според мен. Добре бе, това е абсолютно също. Вътре няма нищо. Има едно-две парчета. Къде? При мен Аз има. усетих, При мен има също. Къде е при мен? Нито на това, нито на това. Ето Гледай. го е. Да. Ама, Да ги покажем. Е, това хрупна. При мен хрупна. Оп, вижте, при мен има игра. Има бисквитка. Ето го кукиса. И при мен имаше. това буквално ми е шоколада там. Ей, да, ама виж, при мен има. Тоест малко е RNG. Няма бе! Имаше бе. Довчи повече, не ги гълта. Нещо изхрупа. Омага! Просто хейтър. Аха. Довчи повече, не Вау. ги гълта. Но шоколад. То вътре имаше 3 трохи бисквита. Да. Другото. Другото е по-добро, защото тук има две тръхи, да. И пак ако очакваш нещо, има някакво разочарование. Да, аз тук бих дал по-ниска оценка, пак заради самото разочарование, защото Къде са кукис and cream? ето как изглежда. Нищо общо. Да. Да, това е слабо. Седмичка му давам аз. Самият шоколад е супер, обаче не е това, което Аз изглежда. бих дал 6. Много шоколад ме даде 6,5. 7,5. Не, Пак е хубаво, просто има разочарование. годно си. Хубаво разочарование беше. Аз стигам само Да. излея това. Трябва да си излея това. Дайте в моя кари секцията. Да отровиме растенията. Трябваше, накрая ще ги смесим двете и ще пробваме сега колко е зле. Така не. Това си го смесвайте вие. Аз... Его на. газирано. Последното нещо, което ще пробваме, лава бер, кактус, бандит. Нали така? Бандита, който е както. Лава and кактус. Брандинга изглежда супер на всичките им продукти. И колкото и притеснително да звучи, или да изглежда по-точно, факта, че има цвят е яко. Мисля, Ма в чашата е по-будкаво, отколкото в чашата. нормално. Е, Колкото изглежда черна, ама е кафява. На здраве. На здраве. Здраве. Екс. Ако съмре, да съмре. До следващия живот. чакам да видя дали ще оцелете. И това е по-хубаво от това, по принцип. Мисля, че да. Да. По-хубаво е. Някак се свежо е, ама Но пак е не е приятно. Колко да е свежо, е? някакси... Пийте по-голяма глътка. По-свежо, не казах, че е свежо. Пийте по-голяма глътка, по-гадно е, като пийте по-голяма глътка. Защо да го правя? Да. Усети О, да. Усети го. О, да! Ай! Направи голяма глътка, моля те.
Тогава те хитва много. Ние, между другото, това не го пихме така и това. И не искам. О, Има точно. много гадна Като знам, че aftertaste. това е по-зле от това, по-малките Да си ги глътки. привесим. Имаме малко зелено с малко синьо. Месеци ги вие. Да. Това има... Как ножица хартия загубили? Ги смесва и ги пи. Аре, който сгуби, сме се пие. Камък, ножица, хартия, раз, два, три. Камък, ножица, хартия, раз, два, три. Добре. Едни продължаваме. Не пиете ли тримата? Ето, един трябва да Не, стане края. последния само. Да. Не После се се зарадва господин. Е, много яко. Камък, ножица, хартия, раз, два, три. Айде, господина! Ама и на мен ми е интересно. Ай пийте и двамата, Айде. Кажете- тримата на... Кажете на мама, че я обичам. Чакай, аз пак ще пробвам с пукащите, да видим. Не, бисквитка ще пробвам. На екс. Да съмре. Вижте, направиха нов вкус на лавбер. Уау! Трябва да ми става лошо. Aftertaste е ужасен. Ето, А! Бисквитка! То не искам да слушам. оцели ли? Да! Той май О, вау! в момента пука без да има пукащи. Да. Стомаха възборя. Да, на мен лошо ми стана. Аз съм, тук знаят колегите, супер голям почитател на шоколада и шоколадчетата са супер. Мисля, че между другото Да. победителя, Класическия, чистия шоколад. Трябва да чистиш. това. Да, Да. това беше най-добро. това е победителя от всички продукти. Ще отнем до кинда. Праснете лайкче, абонирайте се и ще се видим в следващото видео. Ай! Айде да ходим да повръщаме. Ага.